Опитваш се да забременеш, но не ти се получава вече 2, 3, 4, 5 години. Ами, направи си следния тест. Задай си въпроса: къде прекарвам аз и как прекарвам аз основната част от моето време през деня. Ако основното ти време през деня е заето с работа, и то говорим за повече от 8 часа на ден, или пък ако са 8 часа на ден, но е супер тежка работа, физическа включително и умствена, въпросът е да е натоварваща за теб, тогава ето къде отива цялата ти енергия, защото ти през цялото време си на работа. Като се прибереш вкъщи, какво правиш? Домакинстваш ли? Подреждаш ли? Правиш ли с едно още една смяна на работа или половин смяна? Тоест, има ли време, в което ти почиваш истински? Тоест, да не правиш нищо по план, да правиш неща, които са за душата ти, за взаимоотношенията с твоя партньор, или просто чакаш връзката сама да се развие, чакаш бебето да дойде, за да ви спаси от скуката, от еднообразието във връзката и съответно повечето време ти е на работа, защото това е, по мои наблюдения от сесии с клиенти, един от най-сериозните проблеми. Тоест, жените са в работа постоянно и казват: защо бебето не идва? Ами ето за това.